Hello! Аз съм Стойко Сакалев, бивш футболист на ЦСКА. ЦСКА за мен е една моя сбъдната мечта. Любимец в сектор Г означава, когато един човек играе за ЦСКА, малко клиширно ще звучи, но ние футболисти казваме клиширани неща, когато си остава сърцето на терена, всички тези хора го виждат и го оценяват и влизаш в техните сърца. Това означава любимец на сектор Г. Удар на Сакалев и невероятен гол! Стойко Сакалев в 45-та минута. Казах ви колко нестандартен футболист е Сакалев. Първата топка е подари моя баща, човека не е на този свят. Това е човека, който ми дава най-голямата любов към всичко. Човека, който ми е отворил очите и ме направил един истински човек. Там стоеше и като излизах от входа. Ще ме разплаква си. Като излизах от входа, просто имахме си един сигнал, който аз винаги си го чувах от дете. И мъжете плачат. Това има любов. Болката по-хубаво да няма да остане само любовта. Защото така е по-хубаво чувството. И пак се усмихват. Моят връх в футбола. Както най-големият връх в света Еверест. Това беше ЦСКА за мен. Ти какъв играеш? Вътрешен. Вътрешен халф идеално. Тък може по-добре да научиш да подават, защото те само вкарват голове. Така че заповядай и ти пожелавам всичко най-хубаво, жив и здрав. Да, Стойко Сакалев категорично казва край на футбола. Защото докато няма любов вече, няма смисъл. Аз вярвам в любовта. Когато реших да се развеждам, си казах, че няма смисъл човек да продължава една връзка, когато не изпитва нужната любов и нужните чувства. И затова се разведих, за да мога да я потърся и да я намеря на друго място. Хората някакъв път ме свързват с много жени за жени, които дори аз не знам. Като цяло харесвам жени тип амфора. Или как казват китара, така беше. Това, че някои харесват гради, други глезени, трети зъби, ходят на пазар да си берат коне. Едно от нещата, които хората не знаят за мен, това, че пише стихотворение. Аз го правя тогава, когато има музика. А като има музика, съм просто като Пушкин, да знаете. Виждам твоите очи, виждам твоята усмивка. Не забравяй. Тъпо се получи. Ама чакайте малко, аз за да импровизирам, трябва да имам музика. Влизам в къща на Big Brother, за да покажа, че футболистите не са тъпи. Не са тъпи. Тъпи са, тъпи. Влизам в къща на Big Brother, за да спечеля. Не, така бе. Разчитам естествено на жените. Те си вместе с гласуване. Това е лошо да не гам.